Само за Юлия, за Бено и Панар, от папи патрона, слушай сега. Кой е тук шефа? Кой е тук патрон? Папи на децата прави милиони. Юлия до него, първата дама, като нея в света втора няма. Бено, дъще, татко те обича. Панар, принцесо, всеки за теб тича. За моето семейство златно ще тичам, да сме живи и здрави още 100 години. Дай, Юлия да танцува, папи патрона днеска не жадува. Бено и Панар, моето богатство, това е на папи великото царство. Жена си